съм Марусия, а това е каналът Повея на душата. Днешната тема, която избрах да говорим е кое е важно за нас днес, кое е толкова важно, че да ни помогне да продължим напред. Вътрешното ни усещане да се свържем с себе си, с центъра си, ни води напред и ни изстрелва като ракета. Можем да останем тук, в сърцето си, в душата си, да си насочим вниманието и след това да помислим кое е важно за нас днес. Може би е важно да отидем на разходка, може би е важно да се срещнем с близки и роднини, а може би е важно просто да си починем. Всяко едно действие или бездействие, свързано през душата, направено през душата, ни води много напред. Да усетим тази частичка тук и да направим действието през любовта, през хармонията и душата, през нашата центрираност и баланс. Аз обичам да рисувам, обичам да се разхождам сред природата, обичам да се срещам с хора, които са на моето ниво на осъзнаване, които ме зареждат. Или пък, примерно, много се радвам на хора, които изведнъж започват да надскачат себе си. Излезли от собствената си черупка и изведнъж започват да правят неща, които никога не биха правили до този момент. Кое е това нещо, което вие самите можете да надскочите себе си? Мислете, останете с този въпрос, тази настройка и го направете с цялата си любов към вас, с цялото си знаене, че това е стъпка към обичта към вас. Благодаря ви, че бяхте с мен, Марусия. Прекрасен, слънчев и ползотворен ден днес.